doamnă, ustată-te. Are poneta Pioneer, care ai Dimitru Grad. Că te mă uită podgotvite neacului de afară, de să spărăm. Ce-i drăși? Pe care ai atunci, podgotvite-o mă... A, dobre, regăși să duc ești drăși. Păi și ce drăși drăși? Nu știu că îți prăjești varea, podgotvite-o. De seapă, 20 podgotvite-o, ori... Mă, și nu din seapă, kilometri, că dăm... Bă, tu se remisele ăsta, iată.
bivă, gole ansam, ansam să clasă. Nu stă ta. Zăbiti, ba da. Mă, tu trebuie să cași cu știu. Brișca, brișa. Ascu. Ascu, ne-am părit. Vrăște să zvălăiți. Аварийни светлини спира. Целите ти от борстуро петлия. Да. Ще продаде мезя на панеля. Имам сам петлия. А ще продаде на пазара. Тя му дава пламена май от тук. Криушийска дне ми помеше. Храненова, да, май. Ох, че до фет. Салито, де беше салито? Там приборко ли къде да мете? Бургаска там. Бургаска Гуарос. Лево ли, май лево ли? Така, един. Та взятка на къде ще караш? А, да, върка на бой. Просто ми видят, кой завърка, да ето и те кръво се дава. Тях ми хванахме там пътя за магистралата да има. Залата е там някъде на бори. Тъй надолу. Е, пак ли бе? Ками са? Към газа ли бе? Прича бе. Някой пуска по цвятлици. Ну чо, вари, вари си или пак? Вари, защото няма да пускаш фъсни само до гъбите. Ооо, те гъби. Гъбките ми те. Цял гъби. Че ходим ли да едем гъби, бе? А, гъби няма. Бе, ще береш гъби, бе? Нито ям не бере. Сега ще ходим да берем. Големите гъби. Аз съм с хера. Ти знаеш ли? Знаеш ли, че ще ходим да берем гъби? Ще снимам на гъбките. Ти бери, аз ще берам. Не, не. Аз никога не бях, ама точно кур. Аз го 13. Де ли ба? Кур. 500 метра Газпром, България. Ще взимате ли кафета, бе? Та чу? Къде? Бензиностанцията тук. Кое ще зарежеш, Наталия? Не, Газпром. А ние ще зарежеш? Да. Чакай да я видя входа от къде ищи. Я да видя, ако има хубаво кафе. Так ще го разбереш дали хубаво. Къде може ли ще пътя малко? Ясно, на всяка бензиностанция има хубаво. По принцип се предполага, че да.